Здравейте хора, в днешното видео ще играем Brawl Stars. Но Brawl Pass дойде и аз взех Бери хора. Буквално ето от кредитите струваше 925 кредита, аз имах 1000 и нещо, но това не е важно. Аз поцъках много мъничко с него. 2 игри. Сега ще ви покажа колко е силен. Бери е OP. Но Brawl Pass е тук. Как се чудите какъв е Brawl Pass, сега ще ви го покажа. Вие ако се чудите как стана 11 000 кой, просто хора, аз тъкам доста Brawl Stars. Ето кой сезон е и като цяло да, това е. Ето го нови Brawl Pass. Аз минах първи, защото беше 150. Но няма квестове хора. Но искам да ви кажа нещо. Лили вече служиха, на Лили служиха вече да има по 2 удара хора. Ударш един път и още един. Лили вече има по 2 удара хора, но това не е важното, защото новия Brawl Pass дойде и всички герои, като цяло... Не всички герои, един герой, но нищо. Хора просто Бери, откакто Brawl Stars, откакто Supercell казаха, че дойде, аз чакам с нетърпение и сега ще ви покажа също. Бери е силен. Ще върнат мегабоксовете, мисля, че на другия сезон. Да. Съжалявам за някой от вас, който няма мегабоксове. Пишете долу в коментарите, кой обичате най-много. Хаштаг обичам мегабоксовете повече, хаштаг обичам стара дроповете. За мен са мегабоксовете, защото повечето време имаме стара дропове. Мегабоксовете хора ни даваха по много неща, ако не знаете. И се опитвах да скупам Brawl Pass хора и мегабоксът са брутални, не мога да споря просто, не мога да обясня хора. Бери е много силен, вижте сега. Съболеда го фърля, но той съболед може да ни хилва. И може да ни хилва и приятеля ви, с който играете, има значение. И заради това хора, Бери е много силен. Но не само заради това. Съм чакам. Взех ли супер хора? Той супер е доста силен и виж как бързо победихме. Хора, от доста време, да се каже, чакахме Бери да излезе. И не ми се даваха пари за играта и това е хора, така нататък. Просто не ми се даваш пари за играта и така. Много искам да стигна хора, знаете ли какво? Много искам да стигна 16 000 купи. Просто 16 000 купи ще се опитам да ги стигна хора заради вас. Не мога просто да се оставя канала, защото дори да искам да го оставя, не мога хора. Вие сте ми абонати и означавате много за мен. Но, хора, преди, ако се спомняте ония Кристиан, който играеше с нас, както ще за Brawl Stars, той беше 1000 купи, а аз бях буквално имах 5 купи хора и почнах да играя и аз почнах да играя на след кога хора. Аз Brawl Stars ги играя откакто са върнали мегабоксовете. Само това ще кажа. Кога имал мегабоксове? Аз играл Brawl Stars от 11 сезон хора и още имал мегабоксове. Но за съжаление на 16 сезон мегабоксовете ги махнаха. На 22 декември мисля, че беше. Но той ми се присмиваше хора, ако го знаете. Кристиан, от много видеа. Не много дема. Без това. Аз после си играх 2000 купи. А той беше 1900. Но после аз стигнах 3000 купи. И така нататък. И накрая, когато се събрахме да поиграем, аз бях 6000 купи. Бях 6150 купи. И тогава той просто не може да повярва хора, да не ви разказвам за моят живот. Някои от вас ме познават. Бери, новия сезон е добър хора, само това ще ви кажем. Бери е доста силен, доста. Хора, като цяло, новия Brawl Pass дойде, новия сезон няма нищо ново, но
Пак е нещо, хора. Мегабоксовете ги вършат, мисля, че е другия сезон, както казах. Но мисля, че до тук ще бъде, хора, това видео. Съжалявам, що беше толкова кратко, но играх с Бери, хора, харесва ми, ще цъкам още една игра и така. Пишете в коментарите, имате ли Бери? За вас силен ли е или е слаб? За мен е силен, хора. Защото Бери може да хилва и е много силен, супер има. И сега ще потъкам една игра на един квест. Ако се питам се защо не мога да говорим така, защото нещо не знам, въобще ми се гласа някакси и така нататък, хора. От доста време съм качвал видеа, вече една-две години, хора. Ако се питате защо, просто нямам време, имам занимания, хора, за да помагам на родителите ми. Някои, които от вас не знаят, да, живея с родителите ми още. Хора, я познайте на колко години съм, айде. Хора, познайте на колко години съм. Искам да го направите. Да познаете на колко години съм. От 1 до 9. Моля, изберете. От 9 нагоре не може да избирате. Само това ще ви кажа. От 1 до 9 ми кажете на колко години съм. 6, 7, 8, 9. Кажете. Коя число искате? Ако не може... Коя искате, хора? Така че... Искам да познаете на колко години съм и кога ми е, и на колко години ми е било първото видео. Кога съм го снимал, например. Кога съм го публикувал. Първото ми видео в канала. Това мисля, че беше преди една година. Първо, буквално аз започнах с 0 абонати и просто не го правя заради парите или да стана богат да ми дават пари. Не. Родителите ми, както разбрах, се занимавам с това, ме подкрепяха. Хора, и заради това аз просто снимах видеа, защото много ютубъри има и исках и аз да бъда ютубър и да правя хубави видеа. Аз не го правих заради парите, не. Аз дори знаех, защото даваха пари, хора. Ако снимате няколко над 1500 брат ми ще дадат пари, но така нататък. Просто хора, как да го обясна. Аз го направих за кеф. За кеф буквално се снимах видеа. И още се снимам за кеф. Не ме интересува нищо. И просто за кеф се снимам, хора. Не ми харесва да взимам такива приятели с това. Но тук ще бъде това видео от мен. Чао! Скоро, хора.